Здравейте, Vidbox и YouTube потребители, аз съм Влади от Xperia Don Shade. Това е Minecraft сцена с Don Shade. Епизод... не знам... 13 или 14, не помня. И... Да, тук трябва да спра клипа, защото още в началото на клип ми звъни телефона. А това съм работил зато между... след малко ще. Извинявам се за това, телефона ми звъна. Както и да е, да се върнем на Майнкрафт. Тук злато се обработи. Желязото ми се също обработя. ICT-9. Вижтата са 20... нещо. Трябва да има още повече... А, тук имам добре. Да, тук имам дървен дъски. Там почти доста дървета, но вън спре малко. Дървен дъски. Ми трябва ледени камени, защото ми трябва... Не, стива нямаме... ето имаме... трябва ни... Трябва ми още една пещ, защото... Тая не ми стига. Един чест още, защото... Защото кача... Тук ще се слоне. До леглото, тук. Да. Добре, ами... Защото така две за... Така повече... това ме стъкло, добре да е. Още пясък трябва да е да събера отвънка малко пясък. Защото за втори етаж стъклата ми трябва пясък. Защото... А не пясък, а... Дара пясък също ми трябва да направя... още стъкла, стъклени панели. Ето тук, това ще скопаем. Само така бял пясък, не трябва. Дикъвта там. Извинете, тук малко събим носа. Така, да, този епизод съм сам, защото Дани го няма. Не, че го няма тук си, но казва, че днес няма мога да снимам, защото имал работа и... Така, сега тук... Опа... Булшит. Добре. Това трябваше да го правим. Нека. Колко? 30... О, да, ще ми стига. Мисля, че къщата ще стане супер яка. Свършваме в къщата. Този епизод. Не, не знам какво ще правя. Ще върша втори етаж. Ще направя може би нов чест от среброто. Silver chest. Топ бира. Горе-долу. Ще направя така доста честове такива. Имам предвид. Не е обикновени като тоя. Ми от... Ето, желязо доста събрахме. Сега... Да. Пеща къде е. За тук. И аз го правя тук. Така. Стъкла тук. Лодка има вече. Всеки знае как спре лодка, освен ония. Айде сега. Добре. Ще сложа там долу. Ще же падна. Ще сложа там долу, за да може да се придвижиме по... Така добре. Дани то е окей. Как ще прави? Аз не представя как ще го направим. Вече си ме лодка. Тук ще оставим. Отиваме горе много към къщата. Много скапано. Такова. Само се връщаме. Малко стълбите. Да ни каза да ги оправим. Не ми хареса как станаха. Така че много завикаляме. Какво се прави? 4. Добре. Просто ми трябва малко. Стана доста. Вече са тук ми е уранил малко. А, да. Този епизод ще ви покажа, ето сега ще ви покажа как се направите едно ново нещо. Трябват ни факли само, че. Факли, ето.
Така, сега ще покажа какво се направите. Как се направите да е огнено копие. Вижте, сега взимате пръчки две, нарежете ги така. Взимате една факла и слагате тук и ето. Файерот. Файерот. Така, взимате го и малко фърлите. Сега ще ви демонстрирам дали. Стъмнява се дънка, така че ще бъде в къщата. Не, това пък. Не, това. Чакайте. А, не, това не е. Това нещо като... е така, да... И така се пише. Е така, също, това също от чудовището мога да го ползвате. Е така да ги бъдете, защото това е още мога да си, че е копие. А, не, чакайте малко да видя тук. Не, това е. А, не, Stone Stair. Аха. Ми да, това също с чудовището не е копие. Аз се обърках. Това също още така мога да ги бити. Поне аз го ползвам и право съм го също още. Това само с два удара убих един крипър. Та на личния ми сейф на Survivor. Копър. Не знам кора прасни. И това... Не знам представа. Нека... Николите, добре. Нико... Само това излизам. Нещо да се прави друго. Уранен блок. Не вех. Така да се дадам късто. Добре, това стана ли най-после? Бах тъп ти стъкло. 19. То още. Нека с бърбата, то ще си ги взема. 22. То даже са доста повече. Едно такова 16, така че... Ама нека си имаме такива дървени, дървени стъклени панели. Защото потребват за нещо. 32 мисля, ще ми стигнат за този етаж. Почваме сега. Така. Покрива. Може би, не знам. Така. Не знам дали покрива ще го правя този епизод. Не. Малко трудно се слагам. Ето казах нещо, че си два клипа, но този клип ще е качен утре, събота, защото днес не ми се обработва два клипа. Мале, му вярвам, че не стигнаха бахти работа. Имах малко съмнение, че нямам не стигнаха. Добре. Това ще взема и цял стак. Може би той нямаше да стигне. Но... 3... Не. Не, дай ми сега така. Така... Добре, още малко. Това най... А, това се обработи най... 1729 раз. Какъв камен тебе ще нека седят. Около на пая, кремък, с балка имаме. Може да си направим захар. Трябва ли къс прави торта? Само домените са... Ето е. Значи взимам кофа с мляко, пшеница, захар, яйце. Малко сложничко, но може и да направим. Това готово ли е бе? Вах! Много станаха и да не стигнат и ще съм убия, аз ви казвам. Това е много скапано да не стигнат. Сега ще направя една кофа. Така, взем железото. Това е доста. Чакайте. Ай, това ще си го вземем. Макар че нямам представя какво е. Но, що пък не да си го вземем. А, ножи си! Трябваше първо да прочита. Нищо нещо.
Някой сега с какво се ползва за му. А, с какво се ползва, но ще питам данните от този маняк. Така, стълби, мале, колко. Не, трябва ни поне един стак стъкни панели, аз казвам за втория етаж, защото просто някакво. Знай си. Е, сиве, айде. Не, не, мамка му. Айде, тук има още. Добре. Пуф, стак, всяко ни стигнат. Взема ножа от кухнята и... Мисля, че ще стигнат, нека. Ще стигнат 100 на 100, но... Нека да си имаме все пак. Трябва да си имаме стъкла, защото 32 и два стъкни панела не стигнаха. Да, не почнем, даже беше по-късно. Минали епизод. Пода, ще това сигурно мамо. Опа. Тръгна, че печеста. Така. Трябва ни още един чест задължително, но не знам, нямам представа къде ще го сложа. Но нека да го направим. Съндък, чест. Така по-забавно. Добре, малко поръчки да си имаме. Ще даде. И така, 16 цветни. Тук. Мале. Тин. О, тин, сега ще бъде такова. Ще чуя да това е звъкщата. Да, ето. Няма да стигна звъкщата, но... Не, всъщност. Оп. Да, събрава да си. Ето, тин. Малко прича на желязо, но е по... бяло. Да направим такова малко. Долу ми ще някаква пресенца. Взим да ги видим как съм. Дадат малко храна. Даме пържоли. Керамоти. Къде наше сепи. Водата, ама не трябва да стига какво там. Падат. Сепият. Пуп. Сепият ли какво на ням представя? Мисля, че се сепи весено. Така. Его лево ще ми нарекат, и ни скапния лево не ми трябва. О, е, ябълк. Пуп. Мерси. Така. Тези двете. Как си има? Ще си бягал, нищо няма ти направя, просто искам. Не исках това. Искам просто две пържоли ти да пуснеш, моля те. Его лево. Ах ти, 8 лева съм стил. Сте давали такива. Оп. Така, с брата чупим пясък, защото сме оригинални. О, чакай, чакай. Е, не, аз се оставих на... А, не, така. Ето. Взехме много смола или когато. Малей. Къщата стана някакво. Някакво. Не, не можахме за малко да скочим, нищо. Имаше още много пасенци. Просто искам да имам повече пържоли, защото това дебелак отгладнява. Ще стане като... Оу! Светенц. Тик. Сърпа трябваше да се взема.
сърп фрикова на там. Дани каза, че е по-лесно от тревистите места. С персиите и стъклен пъни. Доста. Ей, мерси, ти поне си благородно. Така. Тази седмица мина много бързо училището, както миналата. Миналата път направо не усетих кога, дори петък, последния час. Последните два часа да има изобразително петък. И беше направо миналата седмица за ваканцията. Как, не знам, много бързо мина. Въобще, поне на мен. Добре, да имаше повече такива. Да, чакайте, искам да съобща нещо. Къде е, бе? Тук имаше. What the fuck, не знам. Изчезна. А, да. Дани, ако гледаш клипа, ето ти го барута, където ония крипър уби. Ето го, спокойно, тук е, така че няма страшно. Така, защото минали епизод, къде ми е барута, къде ми е барута? Чакайте малко, Марти ми показва нещо. Така. В момента дават матча по нова спорт Сандърната. Саутхемптън, Челси, аз съм. Не ми е кеф да огледам. Защото равенство. Никой не е приятен. Но скапано не мога. Вярвам, че Саутхемптън изобниха. Тук па ще спър клипа. Много се извинявам. Здравейте отново. Извинявам се, но трябваше да... Уау, откуда яко диамант не меч. Още не сме намерили диамант, но скапано. Иха. Ко? хляб. Ей, пшеница от крепа да намерим. Добре, ще намерим някак. 7. Пашо ли имаме? Така. Имаме камъни за покрива. Ама много скапано. И... трудно се сменя, така че няма сега се занимавам. Ще ми отнеме доста време. Смолатата да сложим и... ябълка. Към тук. Не трябва да скапам. 53 стъклени панела, тук също. Пръчките, отверката, не знам за кога се ползва. Не знам как се прави това. Машина за пия. За... книгата. От мене епизод съм мъчих. Нищо за мизерен крафт книги. Ето ми е. Крафтове с книги. Пинк. Не, това е мера. Не, люби. Съпчета също може да се направим. Топки. А, ето, не такова. Да, не. Някакви така магийки и таки работи. Да имаме повече въглището, ще гледам. Много често се направихме. Вижте, ще забравя тотално. Ето. Ще покажа как се направите. Абе, вие знаете сигурно. Ама все пак. Направим тук. Честни трябва.
dinamite route. Et c'est vrai, mais silver chest. Et il oh, ne to se pare și o drutu. Ce ai câte mă acum? Si... Ver... Ne, ne. Chest. Iron. Ich, bătit că ca cum... What the f... Așa. Как са прави това, бе? Оф, не да си го взема. Бах, ти трябваше това да стане? Не ме интересува това как са прави. Алхимик чест. Не ми трябва. Чест. What the fuck, това трябваше да стане, бах. Нека. Трябва. Иска го! Сигурам се. Малко драматизъм. Добре. Нямам представя, че колко дълго стана клипа. И скучен, разбира се. Бах ти тъпто. Това трябваше да стане. Ама нещо са ба. Мисля, че имаме силвър чест. Защо обаче? Фиданка. Харче, а, такова съм алергичен, защото съм с астма. Мале! Но, спомням, че е чест. Чакъл. Как мразя. Кофа с мляко. Мляко от крат. Къде намерим с капа мляко? Глина топка. Трябва да видим тук на нещо, как се прави. Може да направим желязно копие. Мисля, че и сафирно ставаше. Но не съм чак толкова убеден. Кирка, опата, добре. Това е така как ска. Данка. Да не кара по сим горе дървета ще стане яко, ама на покрива класен от... Не, не, надричам, че стане... Ще няма стане яко. Напротив, ще стане много яко. Но, просто... Доста работа си му ще иска тая филенка. Дани, аз ви казвам, че той разбира повече от мен, защото той е някакъв... Аз ви казвам, че Дани, ако има Майнкрафт на своя компютър, защото компютър му е доста стар, ако има Майнкрафт на своя компютър и ако викне навънка с Марти, как Дани, хайде да вземе така, той ще каже, и аз разкарайте, ще играем Майнкрафт. Аз ви казвам, то той е някакъв... Аз се радвам до някъде, че няма Майнкрафт в компютър, защото то няма да излезе от тях. Малко бъркаме. И да, няма да се ви харесва този епизод. Пишете коментари, харесвате клипа, добавете в любими колекция. Обнимете се за нас. И така, знам, беше доста скучен, но няма много настроение, когато Дани го няма. И така, аз бях Вари от Експрадът на Шадедет. Това беше Майнкрафт цена на света на Шадедет, епизод 14 или 13. Загубих бройката, мисля, че не съм качил 13 и... Така че днес ще кача доста клипа, да знаете. Мастер лигата работи вече. Опа. Това мисля, че стърчеше. Ааа. Да, някой гледа клипа ще ме убие, защото... Как да ви кажа... Той мрази аз да чупя нещо. В смисъл да е някаква дупка да направя така вкъщи. Той много се дразни, ама направо... Викам... Както и да е, аз бях Вари от Експрадът на Шадедет, това беше Майнкрафт сега на не, и както казах, абонирайте се, бъдете в любими. И така, просто не знам този клип, защото беше толкова скучен, няма много настроение. Вчера, но клипа на мастерията се получи добре, ако познаете песента на края, ще се абонирам за вас, ще абонирам мен, аз лично ще не ти знам. Абонирайте се на YouTube канал,
също дайте на лично съобщение. И не на този клип песента, а на Мастър Лигата. Епизод 24 или там някъде. Какво? Дървени въглища! Уху-ху! Бати кеф, има си дървени въглища. Къде беше това? Ред мате. Да, ето. Fuck you, атко. Чеса, ред. Ау, не. А, не, не, това са. Не, не, имаше нещо. Дето са правиш от дървени въглища, бе. Все ще го направим. Ей, така, чао. Така че малко отгоре. Първо. Трябва да направим. Взема едното легло. Често е тъщо. Така. Така, с тия съм удавал края на клипа и чао.